Добър вечер и честита първа пролет! Слънчев и ведър беше днешният пролетен ден. Утре от запад ще се появят облаци и хубавото е, че дъждът ще ни пощади. Ще продължи да се затопля. Минималните температури ще са между минус 2 и 2 градуса. Вятърът ще е слаб от запад и югозапад. Дневните стойности ще се повишат и максималните ще са между 12 и 17, в София около 12 градуса. По-високите температури ще повишат интензивността на снеготопене. В резултат ще се покачат речните нива. С по-голямо внимание добре да се следят реките във водосбора на река Струма, в средната и долната част на водосбора на река Места и особено водосборите на Марица и Арда. В планините условията за туризъм ще са добри. Около обяд ще се заоблачи, но валежи не се очакват. Вятърът по високите части ще е доумерен. Атмосферното налягане слабо ще се понижи. Застудяване настъпва над североизточната част от континента. Над Балканите се затопля и температурите са едни от най-приятните от цяла Европа. В повечето райони утре те ще бъдат между 14 и 17 градуса. В централната и в източната част на полуострова ще бъде слънчево. Над западната облачността ще се вплътни и след обяд ще превали. Над западното и централното Средиземноморие валежите ще продължат. Слаби валежи от дъжд ще има в района на Алпите и Карпатите. Над по-голямата част от Западна и Централна Европа ще има повече слънце. У нас в понеделник с доумерен вятър ще прониква студен въздух. Ще захладнее. На отделни места ще превали и слаб дъжд. Във вторник над Централна и Източна България ще бъде слънчево, докато в западните райони облачността ще е значителна. В сряда ще превали в Южна България. Температурите ще се повишат. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!